Какво се случва, когато инстинктът за лов или оцеляване се изправи срещу закон, който никога не греши? Гравитацията. Само една грешна крачка, една секунда на прекомерно самочувствие и бездната решава края. Тук няма непобедими хищници или жертви. Когато Земята изчезне, всички падат еднакво. Подгответе се да видите моментите, в които природата напомня кой има последната дума. На върха на планинска верига, покрита с сняг, се разиграва гонитба на живот и смърт. Снежният леопард, действащ като сребърен порив, безмилостно преследва планинска коза, притискайки я стратегически към скален ръб без изход. Котката измерва всеки сантиметър разстояние, подготвя мускулите си и се хвърля в атака. Но в този микросекунд закона на физиката налага своята присъда. Земята изчезва под краката му и двамата тела се устремяват към бездната. Ловът се превръща в мъчително свободно падане. Докато слизат, ударите в скалните ръбове са толкова силни, че животът изчезва преди да докоснат дъното. В крайна сметка бездната не прави разлика между ловец и плячка. Двамата завършват преплетени в развръзка, където няма победа, само тишината на планината. На сцената се появява нов леопард, пълен с увереност и вярващ, че контролира ситуацията напълно. От сенките на скалите той изпълнява това, което изглежда като перфектна засада. Въпреки това, изчисленията му се провалят с милиметри. Козата, демонстрирайки удивителна ловкост, се издига нагоре, прилепнала към вертикалната стена, сякаш предизвиква гравитацията. Котката, неспособна да спре инерцията си и заслепена от отчаянието да я улови, губи опора и се сгромолясва направо в бездната. Грохотът от сблъсъка му в основата на склона потвърждава неминуемото. Планината отне живота на този, който се осмели да подцени нейната опасност. Преди да продължим, не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите харесване на това видео, за да продължите да виждате тези моменти от природата, които малко хора имат късмета да заснемат. В този момент започва брутална серия. Хищникът скача от висока скална площадка, търсейки елемент на изненада, но прави грешката да подцени рефлексите на своя противник. Козата, прекарала целия си живот в тези каньони, избягва удара с електрическа елегантност и изчезва между скалите за части от секундата. Леопардът, неспособен да коригира траекторията си във въздуха, каца тежко сред отломките. Това, което започна като стратегическа атака, се превръща в собствената му смъртна присъда. Ако наблюдаваме на забавен кадър, можем да оценим силата на удара. Твърд удар, който се надяваме да е донесъл бърз край на този нещастен хищник. Този път леопардът постига това, което малцина успяват. Зъбите му задържат задния крак на млада плячка, но козата не се предава на съдбата. Тя се бори с неистова енергия, извива се и скача към бездната в акт на вяра. И двамата падат от върха, но изходът е неравен. Тя успява да кацне в студените води на реката, смекчавайки удара и спасявайки живота си, докато котката остава на брега, наблюдавайки с микс от объркване и недоверие. Тук виждаме перфектната комбинация от два фактора. Смелостта на плячка, която предпочита да се хвърли в бездната, вместо да бъде изядена, и огромния късмет тя да не се удари в скалите по време на падането. Майка и нейното малко дете попадат в отчаяна ситуация, усещайки дъха на опасността зад гърба си. Колосална мечка се приближава и тежките й стъпки звучат като военни барабани в тишината на гората. Козите, водени от чистия инстинкт, се отдръпват до самия ръб на безкрайна бездна. Мечката спира, очите й фиксирани върху тях и за миг съмнението сякаш я задържа. Въпреки това, ловният импулс е по-силен. Опитвайки се да коригира позицията си, гигантът прави тактически грешка и губи равновесие. В един шокиращ миг могъщото тяло на мечката се сгромолясва в бездната, отскачайки от скалните ръбове в ехо на разрушение, което разтърсва планината. Това е брутално предупреждение. Нито най-доминиращата сила може да игнорира законите на бездната. Снежният леопард се хвърля в атака с прецизност, която за момент му дава победа. Ногтите му се забиват в плячката и изглежда, че контролира положението, но в тази територия балансът е крехко стъкло, което се чупи лесно. В неочакван обрат козата успява да се освободи, възвръщайки свободата си в последния дъх. Хищникът отчаяно търси опора, но намира само въздух. Той пада бързо и без връщане към бездната. В тази игра на оцеляване ловецът става жертва на собствената си импулсивност.
Непрекъснато неопитен екземпляр преждевременно празнува победа, като хапе плячката си, но игнорира свръхчовешката устойчивост на тези животни и изменчивата природа на склона. Следва хаотично падане и двамата се търкалят, отскачат между камъните и се плъзгат надолу по склон в макарба танц. В края на краищата козата излиза победител, благодарение на своето господство на терен, който познава по-добре от всеки друг. Това е най-ясният урок от природата. Нахлуването в територията на врага е покана за трагедия, ако не познаваш всяко кътче от бойното поле. От небесните висини величествен белоглав орел фиксира поглед върху самотна цел. Планинска коза, която изглежда уязвима, но тази плячка не познава страха. Вместо да се крие, тя започва да скача от скала на скала с предизвикателна и елегантна ловкост. Орела от въздуха оценява ситуацията и бързо разбира, че това не е лесна цел, а боркиня на висините. С мъдростта, дадена от опита, птицата се отказва и отлита, оставяйки козата да стои изправена, царуваща върху своите каменни владения. Звездна битка. Сега се пренасяме в драматична и напрегната сцена. Майка и нейното малко бягат с пълна скорост нагоре по склон, докато ги следва огромна мечка. Камъните скърцат под напрежението на преследването, но в най-критичната точка на изкачването огромното тегло на мечката се обърква срещу нея. Лоша опора спира движението и рязко, и след кратка борба за равновесие, тя пада като безжизнено буче към замръзналата река в ниското. Посланието е ясно. В планината не винаги побеждава силата. Често побеждава този, който притежава лекота и познание на пътеката. В играта влиза упорита лисица, решена да хване младо козле. Започва интензивна гонитба, при която малкото животно тества границите си, катерейки и тичайки с удивителна решителност. Но колкото повече усилия полага лисицата, толкова повече целта й се отдалечава. Козлето се изкачва с лекота, която изглежда свръхестествена, оставяйки преследвачката да бъде изтощена и да гледа отдолу. Накрая лисицата признава поражението си, разбира, че в този вертикален свят тя е само наблюдател. Друга мечка, заслепена от самочувствие, прави ловна акция. Успява да заграби плячката си, но забравя, че истинската заплаха е самата планина. Както се очаква, огромното тяло от месо и козина не успява да задържи позицията си на хлъзгавата повърхност дълго. Тя пада като победен гигант, без и най-малка възможност да коригира падането си. Не хитростта на козата го е победила, а собствената му амбиция, сблъскваща се с безмилостния терен. За съжаление, не всички истории имат щастлив край. В този случай коза взима радикалното решение да скочи в бездната, преди леопардът да я стигне, но съдбата е жестока и скокът не е достатъчен да я спаси. Бездната я поглъща. Леопардът със спокойствие, което студени кръвта, слиза уверено да вземе наградата си. Тук виждаме, че смелостта, макар и похвална, не гарантира оцеляване срещу толкова опитен хищник на скалите. И след като видяхте тези моменти, кой среща ви впечатли най-много или който ви въздейства най-силно? Споделете в коментарите, да видим колко от нас ще изберат едно и също. А що се отнася до избори, най-доброто решение е да гледате видеото на екрана, за да продължите да се наслаждавате на най-невероятните срещи в природата. Но преди това не забравяйте да се абонирате за канала и да оставите харесване, за да не изпускате тези уникални моменти, заснети на камера. Връзка https://youtube.b/QQRXJH46 BCU въпросителна S I равно ти HJ9PJ6HIMZS8STZ